Така. Онова в далечината е мистър Цеков. Кондора на врачанските Анди. Гурото на екстремния моторизъм. Мани, мани, мани. Това момче ще трябва да си купува нови бутуши за нова година. Голям бутън ще удари днеска. Му каза да не сваля педалите. Ап, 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 леко ако се беше на такой. Е така. Ручавица. Ага.